Здравейте, 1001 съвета. Днес отново ще се опитам да е нещо малко по-различно, защото идва Коледа, идват новогодишни празници. Сега е момента за повече атракционни изпълнители, за повече артистични изяви. Дядо Коледа и Снежанка отново са на мода. Артистите се опитват поне по 15 участия на ден да имат посинели, но щастливи, от детска градина, от училище в училище, от тържество на тържество. Тичат. По същия начин са и куклените артисти, по същия начин са и вариететните артисти. Това е било винаги и надявам се винаги ще бъде. Децата с удоволствие и с леко притеснение очакват тези празници, учат нови песнички, нови стихотворения. Баба и дядо се чудят какъв подарък да подготвят, как да го подадат на дядо Коледа с кришум, за да може детето да продължи да вярва, че дядо Коледа съществува. И в тази красота, сред тези красиви новогодишни украси, лъскави прожектори, лампички, елхички и коледно настроение, ние се опитваме поне за малко да забравим проблемите, да забравим тъжните неща, да забравим, че много от улиците в Пловдив са мрачни и без осветление, защото минаваме по площада, елхичките светят и само на 30-40 метра вече се прибираме, притичвайки особено жените, заради тъмницата и заради страха. И всеки започва да си мисли, няма значение в кой квартал живееш. Ето, например, наскоро ми казаха, в квартал Христо Смирненски си имат нов съвет. Откриха го, разрязаха лентата, оправиха всички дупки. Асфалтът е фантастичен. Ако имаше начин за центъра, бих минавала през Смирненски, защото вече улиците са много хубави. Светло, по което и време да минеш, защото има съвет. Ами заповядайте на улица, която да си изберете близо до гръцкото посолство, улица Петьофи. По едно стечение на обстоятелствата съм там. Значи само на 10 метра от гръцкото посолство е една тъмница, бъркаш си в окото и не можеш да разбереш собственото или на някой друг. Това е в самия център на Пловдив. Хората казват, ми опитваме се да звъним, обаче тук е нещо много интересно. Справки дават един телефон. Оттам казват, ние отговаряме, това е енерго, пък не за осветление. Другите казват, ние отговаряме за осветление, вътре в блоковите апартаментите, това е за улицата. Трети казват, разберете се с кметството. И става един такъв хубав магиосен кръг, а ти седиш си и казваш, колко хубаво би било да си живееш, точно до кметството. В крайна случай поне ще сложат колчета и ще ти кажат, ти си собственик. И ти обръщат внимание, дали за плюене или за добро, няма значение. Важното е да имаш внимание. Това беше така, един малък абзац, пък дано някой да се сети за Коледа да запали и нашите лампи. Иначе, ако не, ще минаваме да погледаме лампичките в центъра на елхите. И пазете се, мили родители! В момента прекалено много програми новогодишни изведнъж са стартирали. Това са самодейци, това са балети. Това са хора, които знаят да навържат 3 балона на кръст и вече тръгват от детска градина на детска градина, за да искат големи хонорари и да обясняват как вашите деца ще прекарат прекрасно. Това са по 6 лева куверт на дете. 6 лева куверт от детска градина, което ще получи пастичка и някакво разредено сокче, според мен. Една хубава програма ще изтине, ще му потече нослето, ще подскочи 2 пъти на някаква дискотека, в която не съм много сигурна колко ще е добър диджея, но всички масови ще бъдат заведени на Коледа. Родителите ще бъдат длъжни, защото на Иванчо и на Пенка родителите са платили 6 лева куверт. Но няма онези програми като едно време, когато отговаряха Просвета или някой, който разбира, когато програмите бяха истински, когато дядо Коледа беше артист от Пловдивския драматичен театър. Примерно Бобадов беше известен като най-добрия дядо Коледа, който танцуваше с децата, рецитираше, щипеше ги, 3 часа подаръци раздаваш. Сега, срещу 10-15 лева може да си хванете чистача на училището, който също раздава подаръци. Може да не може да говорим, няма значение. Защо се опитваме да вземем парите на тези дечица, независимо по какъвто и да е начин? Независимо как. Внимавайте! Ето затова поканих един истински атракционен изпълнител, който да ни поговори, ако може, истината за това, къде и как е. Защо? Само миналия път имах манекенки, имах момичета и момчета спечелили наистина конкурси за красота.
Всеки започва да говори. Абе, какви манекенки са това, бе? Ама това са пропаднали момичета, ама те по един трафик тук ги пращат така. Защо в България всеки всичко знае и разбира? Един мой приятел в магазина ме видя оня ден и каза: гледах предаването за ония манекенки, дето ги пращали да проституират в чужбина. И аз викам: така ли, много хубаво, аз не съм го гледала това предаване. И той ми отговаря: как не си го гледала, ти говориш това предаване. И всичко си спомням за конкурси, за мис, за награди. Не си спомням за проституция. Обратно казвахме, че ето това са агенциите. Ето тук има име, има ръководителка, която си дава телефоните, родители, ако искате, проверете. Ние, българите, вярваме на невярващи, на невероятни неща и не вярваме на това, което можеш дори да го пипнеш и казваме: тук има нещо гнило. Та, нека да ви представя приятел, за който гарантирам. Артист, пловдивчанин, Христо, който вече не знае всъщност на коя държава, на кой кораб, на кой ресторант, на кой квартал в света, на кой цирк е гражданин. Христо, или както много наши атракционни изпълнители го познават като Кристел. Христо, извинявай, че толкова много говорих, но искам на този телефон 640-366, ако може сега да се включат родители, баби, дядовци, малки дечица от детската градина, ученици, които в мечтите си се виждат или като циркови артисти, или като вариететни артисти, като жонглери, като фокусници, като клоуни. И ако искат да питат нещо, каквото и да е, нека да ти звънят, защото ти ми обеща, както се казва, с ръка на сърцето, че ще разкажеш всичко. Как се става, трудно ли е, как лъжат импресарията, как можеш да отидеш и да се върнеш, без да ти платят и пътни дори, как може да отидеш на пръв поглед за много пари, както ти си бил в Корея, да тръгнеш за $2000 на месец и девалвацията след 3 дни да се окаже, че ти получаваш едва ли не $200 вече. 2,5 пъти се обесцени валутата, корейската валута, корейската парична единица, само за един ден. Но ти си подписал и трябва да стиш до края на договора. Грешката ми беше, че бях подписал в корейски вони, а не в долари. Имам въпроси и за красивите балерини, които са обикаляли с теб и в Япония, и в Италия, които са тръгнали, знаейки, че отиват с консумация. Аз, например, като ми кажат консумация, си мисля: проститутки, това си мисли и народа. Не е така, определено не е така. Разбира се, границите са много размити. Да. И трябва да се вземе предвид, че зависи с каква агенция, с какви хора се събираш да работиш навън. Това е много важно. Защото има консумация, има и консумация. Това е много важен въпрос. Хайде напред да се представиш на зрителите, да им пожелаеш добро прекарване с 1001 съвета. Христо, знаеш ли, че не ти знам и фамилията? Аз знам Кристел. Кристел, то ми е артистичното име. Христо Попов се казвам, Кристел. За мен, първо преди да започна, искам да ти благодаря, че ме покани. Това е голяма чест за мен да съм. Сега ще ти благодарим и аз да ти благодаря, че дойде и че се отзова. Знаеш ли защо те поканих? Темата на днешното предаване е как се спасяваме или за перестройката. В смисъл. Тя перестройката си стана. Но много от нашите артисти, инженери и доктори, вместо да се опитат да търсят нещо странично, защото времето тече, Вярно е това. Чакат да се оправят нещата с магическа пръчка и да речем плюем взаимно правителството. Ти, за тези, които не знаят, си завършил Лиляна Димитрова. Гимназията, да. С добър френски, оттам те обичам и те познавам, от госпожа Елия Апостолова, нашата любимата учителка по френски. Ако тя гледа случайно, я поздравявам специално. Френският ти помогна, надявам се, в чужбина? Помогна ми, защото няколко пъти работих в Париж, не само в Париж, но и във Франция. Бог да го прости, Орфи, неговата импресарска агенция Сега ще разкажеш и за това. Няколко пъти бях, благодарение на него. Но си завършил МЕИ, дай да разкажем първо това на зрителите. Ти си бил инженер, работил си като инженер в София? 1987 година завърших МЕИ София със специалност метеорологични измервания и оптика. Това ми беше специалността. Какво значи това? Тези, които лъжат, какво ще бъде времето? Не. Това, между другото, много често ми задава този въпрос: ама ти времето ли си изучавал? Не, това са метеорологични измервания. Всъщност най-малките измервания, микрони, малки разстояния, които трябва да се измерят с специални инструменти, шублери,
дълбокомери и така. И хубава нататък, заплата имаше, да речем, хубаво положение. Ами аз работих около 7-8 месеца в София. Имаш ли се на вратата табелка с Инж Христо? Не, ние тогава така се водехме млади специалисти с 153 лева чисти пари. Но 153 стигаха, нали? лева. На мен не ми стигаха, защото бях в София, квартира, все пак аз не съм софиянец и това ми пречеше много и ми тежеше. И може би благодарение на това реших да опитам втората си професия, която беше успоредно със следването. Аз играех в София по различни заведения, ресторанти. Още от първи курс фактически си бил и артист, и студент. И в един момент така изведнъж стана, да обясним на зрителите, ти си жонглер, манипулатор, може ли да се каже също? Не, жонглерството е само чисто жонглерство. Манипулациите са вече към илюзионистите. Хайде да помоля колегите, само няколко снимки да им покажа за тези, които още не са съвсем наясно какво точно прави нашия гост. Тук с колко обръча жонглираш? Сега ще покажа снимката, тази малко снимка, която тъмна. държиш, това е с 7 обръча. Не ги ли стърваш така на сцената да ти се смеят хората? Ами всичко е навик, труд, работа. Тук си с горящи факли или нормални? Това са бухалки, които са още не са запалени. След това ще ги запалиш и по същия начин ще жонглираш се. Тук е с разни разноцветни. Тук вече правя с 8 топки, въпреки че не всички се виждат. Мисля, че 5-6 се виждат, другите съм ги хванал в ръка и много не се виждат добре, но 8 са. Някъде имаше ето още една снимка, сега държа да покажа. Какво правиш тук? На някакъв цилиндър се това ми е балансираш? като финал на... Това е финала на моята програма в момента, в която играя. По барове, по заведения в чужбина. С завързани очи жонглирам 3 запалени факли, като цялото това нещо е върху баланс на цилиндър. Значи баланс, завързани очи и жонглерство с запалени факли. Все пак това ми е финала. Играл си в футбол. Така, Надежда си бил в Пловдив. Добре. Добър ученик. Сега, каквото и да говорим, не ги приемат с 2,5 в Мейто в София или с 3. И как изведнъж започна да жонглираш? На колко години беше, когато се реши? Започнах още като почти юноша. Бях на 14 години. Когато започнах, беше нещо като хоби. Никога не съм допускал, че един ден може да бъде професия. Вярваш ли, че има талант в това нещо? Разбира се. Може би ми помогна това, че бях бивш футболист в Локомотив Пловдив. Моят първи треньор беше Атанас Драмов. Ако ме слуша, поздравявам как го и сме него. изпуснали една голяма футболна звезда. 6 години тренирах в Локомотив Пловдив, но после по определени причини се отказах. След това започнах да уча. Много ли работа е? Колко часа на ден трябва да се занимаваш с това? Примерно, ти ми каза, баща ти купил някакви топки за тенис ли беше? Да. Какви тези зелените ли бяха? По-големите или по-малки? Нормални топки за тенис. За да започнеш да жонглираш с тях? Да жонглирам. То беше като една шега, като една игра. Колко часа на ден го правиш сега? Защото все пак съм бил на 14 години. И след това започнах по половин-един час на ден. Това е нищо. Но явно съм имал така афинитет към тия неща, защото редовно го правих. Това ми помогна след това вече да направя определени резултати да имам. Все пак с 3, 4, 5 топки. Аз още бях ученик на 18 години бях, когато вече жонглирах с 5-6 топки. Значи репетициите са били достатъчно много, за да мога да направя определени неща и то трудни. Някаква разлика виждаш ли? Не е ли друго самочувствието, когато си инженер, когато уважението на хората е малко по-различно. Ти забелязала ли си, особено ако отидеш във вариете да работиш, в ресторант, в кабаре, да речем, как гледат на атракционните артисти малко, артисти там? Знаеш ли, аз на времето бях чул, че в Япония има такава тенденция. Японците на всеки 10-15 години да си сменят професията. Така е било изчислено, че е по-добре за човек. Значи на всеки 10-15 години трябва да се сменя професията, трябва да се... Може би така трябва да бъде, защото човек цял живот да се занимава с едно и също нещо, може би умръзва, може би няма да може да... Затова аз смених професията на времето по определени икономически причини, разбира се, защото, пак казвам, аз бях инженер в София с 153 лева заплата. Къде ти беше първото турне като вариететен артист? Първото голямо турне беше в Полша. В
Полша. Още от 88 Това беше преди 90-та, да? 88 година, ноември месец заминах за Полша. Виж сега, за да могат да речем зрителите някаква визитна картичка, някаква твоя биографична, артистична кариера, някаква представа да добият. Значи в Полша си започнал. Къде са държавите, където си играл и си доволен, където обикновеният човек трудно може да отиде дори на екскурзия? Каза вече Япония. Колко месеца си бил в Япония? В Япония, пак благодарение на Орфи, мога да го прости. Лека му пръст. Той ми изпрати, бях 3 месеца на един много хубав договор. Може би най-хубавия договор в живота ми. Я кажи, колко значи хубав договор за вариететен И артист? за вариететния артист най-важното е хонорара. И това колко е? Да е, 1000 пълен, долара? да е пълен пансион, както е на жаргон при артистите. Това означава спане, хотел, осигурен от агенцията и от, например, японците в случая. Храна, т.е. Къде спяхте? осигурена В ти е хотел ли ресторант. спеше? Специално в Япония? Да, ние бяхме с моята колежка Магдалена от Бургас, бяхме в хотел, осигурен много добър хотел, много Закуска, красив. обяд, вечеря? Закуска, обяд, вечеря, което показва, че договорът е бил много добър. За един артист А как се пълният пансион придвижвахте е до много... място на изпълнение? Ами не, ние живеехме на около 100 метра от другия хотел, в който работехме. Сега искам да уточня, ние работехме с Магдалена 3 месеца. Тя беше каучук. Тя е каучук, най-добрият каучук в България за мен. Ми доведи някой път и в нашето предаване, ако даде. Тя е в Италия в момента, в Милано знам от майка и че работи, добре е. Да. Но тя е прекалено твърде млада и има така големи перспективи пред нея. И е жена, хайде сега да си Но поговорим. е много добра като професионалистка. Да. Сега, доколкото знам, вече от 68 см тя прави заден мост, за да хване в уста роза, която е поставена на масата. Това е нещо, може би даже и за Гинес. Аз така си мисля, че тя може Не, да Юлия за Гинес. Каучука също го правише тук. Те бяха дует Арто, обаче Да, и познавам. те заминаха. Защо? В Америка Знам, са, че да. са, да. Там сигурно някъде се огъва. Дано да е щастлива и повече. Дано имат късмет. Да. Все Защото пак тук да е се много трудно. Върнем на Япония. Хайде да си говорим за Япония сега. Колко часа работихте? Горе-долу 15-20 минути предполагаме вашето изпълнение. Ами по договор трябваше на вечер по 2 представления да изнасяме. А ви плащаха на представление или на месец, или на ден? А не. По договор си получаваме определена заплата. До 2000 долара може да получи атракционен изпълнител? Ами ние получавахме и повече. Определено получавахме и повече. Още повече, че и осигурен път имахме, пътни, самолет, хотел, храна. Просто договорът беше фантастичен. За мен беше номер 1, за мен като артист. А ти забелязваш ли, че в България вече няма място за атракционни изпълнители, няма такива програми? Ето сега идват новогодишни програми, на банкетите има един диджей, евентуално така вече фолка малко се измести, някой певец, звезда, ако успеят, разбира се, да платят на звездата, защото те са в рамките от 2000 лева и нагоре. Един мой познат собственик на ресторант искаше Каризма да кани за студентския празник и казва, това е някаква бомбастична сума, това е абсурдно. Те взимат много пари, защото знаят, че няма да ги взимат много години и затова бързат да ги вземат. Той така и така. Но ти сега поне до нова година тук ли ще бъдеш? Ами тук съм. Наистина положението е много тежко в България, особено за атракциони. Особено казвам за атракциони, всеки да се спасява кой как може. Така излиза на практика. Това за всичко е така. Защото нямаме нито профсъюз артистите, не само вариететните артисти просто нямат профсъюз. Няма кой да защити нашите интереси. От друга страна пък няма онези комисии, професионалисти, които можеха да преценят и наистина да кажат, този е добър, а този все още не става. Бог да го прости, Венци Георгиев на времето беше шеф на комисията, която даваше категории. 20 това години. личност беше. Ако да речем сега има млади изпълнители, артисти, аз много искам ти да отговориш на тези мои 2 въпроса. Ако някой иска да се включи, също би могъл да научи. Знаеш ли колко млади изпълнители, а може би самия ти си видял, непрекъснато ги лъжат с най-различни договори. Разбира се, май и не съвсем млади, защото наскоро дует Шик ми казаха как са излезли до Италия двамата, като първо турне, като дуо, и казват, такъв ужас беше, не стига, че не ни платиха, ми се наложи да си откраднем инструментите, защото той не ни даваше да си вземем инструментите от заведението и една италианка им е дала пари
за да могат да се върнат. Има много случаи такива и при вариететните артисти също е така. Но ти си вече с опит. Как оценяваш и как можеш да прецениш кой лъже и кой не лъже? Или, въпросът ми е още по-конкретен. Ако колега, който знаеш, че е пътувал много и го познаваш като точен човек, ти даде координати, тогава ли повече вярваш? Или на някоя си агенция, която, примерно, поглеждаш мъж, който никой не се е занимавал с подобно изкуство, който е завършил, да речем, който е бил бивш полицай. Примерно казвам, в София има една такава агенция, да не споменаваме имена. Благодарение на връзките си той продава. Никога не знаеш колко процента взема на изпълнителя. Много известна агенция. На кого повече трябва да се доверява? Ти къде си бил най-щастлив, когато си се свързвал? Значи, или по обяви. Понеже аз вече съм 20 години, така да се каже, в системата, в бизнеса, в вариететните артисти, значи при мен вече има шесто чувство изградено, до някъде. До някъде вече почвам да усещам къде е добре, къде не е добре. Това е първото. Втория принцип, който трябва да спазва един артист, трябва да работи се с утвърдени агенции. Все пак една утвърдена агенция, която е известна не само в България, в света и в Европа, предполага, че може би там нещата са чисти и са точни. Но когато една агенция, която никой не е чувал, когато никой не е заминал, те първа започва да изпраща артисти, балерини и така нататък, тогава вече е съмнително. Според тебе, доколко процент е нормално да вземат на един артист и в чужбина, и в България, така, ти като си работил? Знам, че много сме закъсали, но обикновено трябва да се съмнят. Обикновено е 10% имперскарското право. Ти пък. Аз отдавна не съм чувала за 10%, извинявай. 10% това е навсякъде. Аз в Пловдив не съм чула 10% да вземат, знам от 20 нагоре до 30. Да, може би има и такива случаи, но при нас обикновено моите договори са с 10%, включително Орфи, Това ще да питам, Орфи? 10%? Орфи, разбира се, 10% имаше комисионно, но това си е в реда на нещата. Но за 15-20% вече това е ограбване на труда на артист. Вярваш ли в тези прослушвания, които се правят? Защото също много млади изпълнители изобщо не вярват. Казват, само ни губят времето. Между другото, не знам дали си чул или дали си попадал в такива среди. Напоследък има една много интересна порочна практика. Пускат обява. Да речем на кой си телефон, позната агенция, прави прослушване за чужбина, за България, за цирк, за където си избереш, за море. Обеждат се изпълнителите и казват, внасяте си такса от 50 лева и ви даваме възможност да се изявите, да се запознаете и евентуално да получите договор, което е много пари. Щом има намесени пари, в случая, когато човека, който търси работа, първо трябва да даде пари, значи нещата не са добри. Наистина ли мислиш така, Защото ако агенцията или човека, който изпраща хора, е сигурен, той ще спечели от този човек, след като го прати, ще спечели 10-20 пъти повече, отколкото е изхарчил, а не да му взема предварително. Христо, ти говориш за някакъв морал, който не съществува. Аз казвам за принципа, който аз разсъждавам. Импресарието казва, аз сега плащам наем на този ресторант. Аз ги помолих тази вечер или тук 5 часа, знаете ли какво, колко пари струва, и аз докарах от еди къде си, примерно французин, скандинавец, японец, не знам с какъв да ви гледам, аз трябва да му платя хотел, защото ще го плащам от моя джоб. Да. Има и такива, разбира се, че има и такива, но аз си спомням от моята практика, нито Виолета Илиева в Софиен концерт, когато на времето ме прати в София, в Полша, не ми взима нито и лев предварително, нито Орфи ми взима една стотинка преди да ме прати и да спечели от моя труд. Това е бизнеса. Добре, а как може Когато един импресарио е сигурен в себе си, той знае, че като прати един човек, т.е. стоката си навънка, ще я продаде и ще печели, а не предварително да... Сега, ето 1001 съвета, ако да речем имаме млад илюзионист или жонглер, ти казваш Ковачеви в момента, и аз ги чух, пак ще правят сега януари за Корея, прослушване, вървят като сериозна фирма, нали? Те са добри. Те още от 96-та година изпратиха около 80 човека в Южна Корея, в Дисниленд. Как се стига до тях? В смисъл, имаш си телефони, имаш всичко, да речем, някой от колеги е взел, и какъв материал трябва да подготвят, за да бъдат сигурни, че ще отидат? Видеокасета, обикновено са снимки и видеокасета, които трябва да се подготвят от всеки изпълнител, било то илюзионист, жонглер, акробат или танцор. Видеокасета, колко минути? Минути колкото е програмата. Ако, например, е жонглер, около 5-6 минути, колкото трае програмата. Ако е илюзионист, малко повече, 10, 12, 15 минути.
Ако говори езици, трябва ли, задължително ли трябва ли да се отбележи? Какво друго? С асистентка ли е по-добре? Или... Те обикновено дават едни листове, на който човек си записва всички данни, езици, какви да говори, формуляри, на който той казва, той трябва да запише данните си, даже егенето, всичко просто се записва вътре, включително и какви езици се учат. Всичко това е на място, когато се отиде в... И още нещо, ти много си пътувал с цирка. Къде беше? Тук имаше една много красива снимка от холандски цирк. Сега се върна оттам, мисля, от Холандия. Да, тази година бях... Да не биде тази снимка? Не, тази снимка е друга. Да покажем тази, къде си и с кого си. Тази снимка е по време на снимките на Николай Николаев, брата на Орфи, който беше режисьор, който направи филм за Орфи специален. Това беше на 7 и 8 ноември 2000 година. Да. 2 дни правиха снимките. Съжалявам, че такива личности вече да. А тази снимка, която държиш, това е в холандския цирк, който бях тази пролет. Да. На нея съм с шефа на цирка, който се казва Морис Велтхайм. И как е... Това исках да те попитам. Много хора, признавам си, че аз съм чувала такива едни реакции. Да моля ти се, с фургони, с кручката на стария блок, като Арлекин и неговия театър. Ще ходим по цирка. Наистина ли е трудно? Или вече нещата се промениха? Защото аз имам приятели, които пътуват, те са си от Пловдив. Да. Гебош, предполагам, го познаваш. Да, познаваме се, те са колеги, да. Те често пътуват и казват, напротив, много е приятно, точно е заплащането, друго е пътуването в чужбина. Има си... Много е важно човек да има силен критерий, една ясна цел пред себе си. Сега, ако на някой, който няма такава ясна цел и се наложи да живее в караван, например през зимата, когато е студено, когато условията наистина са те нали са трудни. Други каравани? Чакай сега, ти ми каза, имало печки, бани вътре, но все пак това не е както да се живее в апартамент, както са си в къщи хората. Студено ли? С какво се отопляват в каравана? Имат печки, имат газови котлони, газови печки. Въобще в това отношение няма проблем, но все пак условията са сурови. Не е както да се живее, когато си в къщи. Ясно, ма не знаеш, че сега вкъщи много хора си отрязват парното, не смеят да си включат и печката, защото тока струва пари, а там ако ти покриват гъста, да речем, и ти е топличко непрекъснато, то по-хубаво в каравана да работиш. Аз тази година бях в холандския цирк, те покриваха всички разходи, ние просто не се грижихме за нищо. Има хора. Там беше хубаво, защото просто хората обичат изкуството. Влизат деца, семейства, роднини, просто всичко е пълно с друга атмосфера. Там просто наистина се чувстваш артист. И този път на артиста, на аркашката с пътувания не те плаши, а ти остава добри спомени, доколкото разбирам? То вече ми е като втора природа да пътувам, но пак казвам, най-важното е човек да има ясна цел, какво иска да прави. И много е важно да обича това, което прави. Ако един артист обича своето изкуство, дали е трудно, дали не е трудно, когато отиде някъде, това няма значение. Важното е, че той работи това, което иска. Хайде сега да заговорим за консумацията, която и мен ме интересува, защото как може, имаме много хубави момичета, имаме много хубави балети, професионални, те всъщност остават все по-малко и по-малко, защото като нямат изяви и участия, те се разтурват балетите, знаеш колко е скъпо и костюми на момичетата и тренировки, но продължава да има договори за Швейцария, за Италия. Как могат да разберат кога консумацията е наистина с много алкохол? Ще ти кажа защо те питам. Да. Виждала съм наши балерини, и то много добри балерини, в сравнително хубави заведения, където в договора е пишело консумация. Тя сяда и той, да речем, трябва да е почерпено алкохол. Да. Тя пие алкохола, в началото се опитва да си сменя чаша с шампанско или с нещо си друго, с чай да речем, или с безалкохолно, но когато човек е с пари, той взима ти чашата и казва, отпива и вдига скандал. Казва, аз съм платил тук уиски, искам тя да пие уиски. И съм виждала момиче, което в тоалетната отива и повръща и казва, не мога повече, кога ще се прибера в България, верно, че плащат, ама аз съм се отровила. Да, това обикновено става в Гърция, в Кипър. Навсякъде ли е така? Как да разберат? Не навсякъде. В Италия, например, консумацията е много по-лека. Значи за 20 минути момичето трябва да изпие по желание вода, кола, даже плодов сок.
Но ако иска, може да консумира и алкохол, бира, уиски, джин. Но в рамките на тези 20 минути тя трябва да покажем, говори... това е балет. Момент. Ти с този балет Да. си бил, като в договора е пишало консумация. Да, на времето всичките договори бяха така за Италия. От София мисля, че са тези момичета, или? Те не са от София, но снимката... Ние се запознахме в София, тази снимка е в Италия правена. И те бяха на консумация, но пак казвам, в Италия просто консумацията като една игра. Тя трябва 20 минути само да разговаря без никакъв алкохол, ако реши може да пие. А той налита ли, да речем, след като я почерпил, смята ли, аз съм те почерпила, сега тук ще си ходиш с мен? За разлика от България, това е правова държава. Ако той само е пипни и иска нещо да направи, тя ако се обади в полицията или на шефа, или той се обади в полицията, този човек за 24 часа е вътре в затвора. Христо, да не би ти да си бил в такова заведение? Сигурно има и заведения, Просто може би. говоря за Италия. Това е една полицейска държава и така трябва да бъде. Проверки има навсякъде, полицията си гледа работата, още повече, че там има закон. Полицай може да застреля един престъпник, без да го накаже. Това е много важно, за разлика от България, в който още полицаите не могат да убиват. И тези балерини са все още в Италия, каза ти? Тези балерини са още оттам, 2 от тях се ожениха, имат си семейства, другите 2 продължават да работят, но пак казвам, няма нищо общо с проституцията, но пак разликата е много деликатна. Ако момичето реши да прави нещо, то може да го направи тук в Пловдив. Да, ти ми разбираш въпроса. Значи, но ако отиде там, никой не я принуждава. Просто всеки го е страх, закона предпазва самото момиче. И ти тръгна с тях като ръководител техен или... Да, представяш ги просто, все пак аз ти си не бях мъжа ръководител, в групата. по-точно бях, така да се каже, ние бяхме общо група. Аз съм си жонглер, атракцион, те са си балет, ние си работихме заедно. Моите задължения бяха едни, тяхните задължения бяха други. Когато свършат тяхното работно време в 4 часа, всички се прибираме, с моята кола аз ги прибирам в хотела, където живеем. И ти колко процента им вземаше? Никакви проценти, определено. Стига, бе. Ами аз си получавах достатъчно голяма заплата, защото трябва да им вземем. Чакай сега, ами тук нещо се объркваме. Знаеш ли колко млади момичетата и оркестри, и танцорки, балетиста казва, аз пускам музиката, аз ви нося реквизита, аз ви карам с колата си. Да. Знам, така е, обаче такива групи обикновено много бързо се разбиват. Защото момичетата разбират, че просто мъжа пречи в този случай, защото той им пречи на реално погледнато, те го вземат и него заради тях, да? Да. Ами до някъде и така се получава, защото в края на краища хората в Италия, например, влизат повече да гледат балерини, балети. Програмата гледат, разбира се, но главното, за което са дошли, да се отпочинат, да се запознаят с някои момиче от Русия, от Румъния, от България, да се запознаят. Ако нещата станат, може да се запознаете и вече като ти приятели. Ти колко пъти излиза с тях? Нееднократно, в смисъл вече... Ами аз бях с тях 2 пъти в чужбина. Втория път, благодарение на това, че аз просто не им взимах пари. Достатъчно коректен бях с тях. И когато се върнахме от Кипър, където бяхме 6 месеца, 1991 година, те ми се обадиха след няколко месеца и казаха: Христо, искаме или Швейцария, или Италия. Ти си пазиш връзките още, имаш си импресария навсякъде в момента, готов си пак да тръгнеш. Имам 2 конкретни въпроса. Ако сега някакви млади изпълнители или примерно балет, нали нямаш балет в момента? В момента не. А асистентка имаш ли си? Асистентка също нямам, защото имах няколко асистентки, но всички са в чужбина. Ама това е невероятна оферта за работа. Значи, ако даде някоя млада хубава асистентка, почти гаранция, че с теб ще остане в чужбина. Скоро си правих тази равносметка, че всички момичета, с които съм работил, всички са извън България. Отидеш и тя те остави, ти казваш: добре, бъди щастлива, Ани, пак се връщаш. Тя не ме изоставя там, но когато се връща, тя вижда вече там, плюс това тя е млада момиче, жена и може вече да върви напред. Ако ти се обадят, примерно, за информация, такива балети, или някой иска да работи с тебе, това ми е единия въпрос: би ли се отзвал, би ли помогнал, би ли дал някаква информация, или ти е писнало? И вторият ми въпрос е следния. Сега в моята представа ти наистина си много добър изпълнител, дори съм си запазила за десерт да покажеш, така да поздравиш с обедното време нашите зрители на 1001 съвета, така, един хубав атракционен номер да покажеш, да си представим все едно, че и ние сме във вариете някъде на чашовиски бадеми или пък на цирк. Това си ми обещал. Но
ако някой от тях, да речем, знаеш ли, че има и хора с пари? Сигурно. И си кажат, ами сега детенцето ми има рожден ден. Какво съм тръгнал аз да каня, примерно, кума да се облече като дядо Коледа, да поканя някой да излезе от една торта. Не може да го поканим този батко, да дойде у нас 15 минути да показва факли, обръчи, да се направи на нещо, ще си платя. Обидно ли ти е да отидеш на такова домашно парти? Не ми е обидно, аз напротив, аз също правя такива детски програми, в които съм включил много неща, не само жонглерство, но и манипулации, и фокуси. И на такива партита доста често ходя. Канете ги. Канят ме. Даже вече има някъде и агенции, които се занимават с организация на такива партита. Всичко така че е много с удоволствие участвам, много защото агенции за мен има. това е работа, която е в моята специалност, така да се каже. И ако от някои училище ти се обадят и кажат, ние празнуваме, би ли дошъл, колко минути е твоя номер? С удоволствие, но 15 минути, половин час би ли изпълнил? Ами аз имам една програма, която съм включил повече от 30-35 минути самостоятелна. Сам? Да. Сериозно? Това много добре звучи. Ами много неща съм включил, като един коктейл съм ги направил, така че има за какво да се види. И твой номер беше 23, 24, после забравих. За домашния Да. телефон е за 23, 24, 19. И няма да го повтаряме повече, за да не вземеш предложение пък за женитба да получаваш, че ще стане страшно. Нищо лошо не съм направил. На 23, 24 и 19, ако все пак родители или млади изпълнители искат да получат някаква информация, бихте могли също лично да се свържете с Кристел. Или ако искате да го поканите, аз съвсем отговорно заявявам, че ако някой от агенциите или някой иска за свое тържество да покани един истински, качествен изпълнител на хонорар, много в някои случаи не само поносим, ами дори от самозванци по-нисък, можете да разчитате и да звъните и в телевизията, аз ще ви дам неговия телефон. Това беше единия въпрос. Другия беше, ако имаш нужда от балет, с удоволствие в мое предаване бих те поканила отново и да се обърнеш към зрителите и да кажеш какви са твоите изисквания. Благодаря ти много. Бъдещи планове някакви за чужбина? Има някакви планове, но обикновено така съм решил, когато нещо не стане, да не казвам нищо, но обикновено артиста винаги има нещо предвид. А по Понякога кораби стават, пътуваш понякога ли? не Как е стават. по корабите? По кораби също пътувам. Последното ми турне беше в Норвегия. А ти имаш един номер с запалени факли. Позволяват ли те? Аз знам, че на корабите е много... На кораб не. Там с Какво факли правиш? въобще не става. Там ги оставям в къщи нещата. Там съм с други неща, например топки, бухалки, с обръчи, с фокуси. Тази година, като бях последно в Норвегия, даже ме облякоха в един костюм специален. Детския капитан се казва. Да. Това беше една много Тя нова сложна програма, много нова неща роля за правиш. мен е така. Да. И беше интересно, защото се правоплащаваш в личността на един друг човек. И кажи ми още нещо за тези, които не знаят за нашия български цирк. Аз знам, че ти с господин Балкански Да. си работил напоследък. Миналата година бях Да. за 4 месеца, работих в програмата му. Върви ли? Как е? Има ли надежда отново да се възвърнат тези стари традиции Ами на българския цирк? Балкански за мен е номер едно в България като цирк. Много хубав, много красив цирк, но общо взето той не беше доволен от България. Посещаемостта беше слаба. Много Наистина, бяха скъпи той билетите. тръгна знаеш от ли? София, там беше по-добре. Скоро не съм ходила. Как са горе-долу цената на билетите? Ами неговата грешка, може би, беше, че той ги пусна по 15 лева в началото в София, а Доста 15 е. лева за България са много пари, Много пари особено са. за един цирк. Така че после ги намали на 12, на 10 и мисля, че накрая на 5-6 лева и пак нямаше тези хора, които той искаше да влезат вътре в цирка. И общо взето той не беше доволен от цялата обиколка в България? Аз Докато в започнах от чужбина? Пловдив, Да? на 24 март. На 24 март миналата година беше премиерата в Пловдив. Цирка беше в Тракия, близо до католическата църква и беше наистина разкошна вечер, защото нямаше празно място. Първата вечер, Да. премиерата в Пловдив беше нещо наистина изключително. И после останахме около месец и половина в Пловдив, оттам тръгнахме в Стара Загора, Месец и в половина, Сливен. колко представления, че вие... Ами почти по 2 на ден.
Че има ли толкова хора в Пловдив, които да обичат цирковото В изкуство? началото бяха по 2, обаче втория месец вече започнахме и по 1, защото... Той може би малко е надценил, да. Ами хората нямат, може би, толкова пари и... Пак за казвам, всичко си има цените публика, бяха да. много високи. Христо, 15 още лева един много. въпрос, така като информация. В цирка на Балкански само жонгльори, вариететни изпълнители или има, или акробати, смешници. Ако да речем някои останали са в момента в България без договор изпълнители, как могат да се свържат с него? Каква е връзката? Агенция в София или... Връзката, контакта е един и същ в цял свят винаги. Значи, намира се телефона на агенцията или адреса на агенцията и се Предполагам, казва... че дори справки в София го дават на цирка на господин Праща се Балкански. снимка, праща се видеоматериал, най-вече видеоматериал, защото снимката, тя няма такава информация за артиста. Много Все често пак- е преди няколко години, Да. Много случаи, така, отива артист, особено сега чух, че в Испания са върнали много артисти, наши българи. Защо? Защото са си пратили снимки от преди 5-10 години и когато отиде там няма нищо общо с материала, както се казва. Ама това е при вас вариететните изпълнители? Еми ли при сте? тях и при нас същото, да. Аз мисля, че само при певиците. Изпраща се преди 30 години снимка. Точно това лято говорих с един мой приятел, който в Испания има агенция българин, но помощник на един испанец. Той ми каза, масово връщаме артисти, защото изпращат един материал, като дойдат съвсем друго излиза. Значи снимката не е това, което трябва Видеоматериал. да бъде. Видеоматериал. Но и видеоматериала не е достатъчен. Понякога... Може би трябва да се изписва отдолу. Нали знаеш, че има тези, които са си съвсем любителски, понякога повече има смисъл. Защото ако те монтират професионално, може да сложат нещо по-така като осветление, да спасят разни неща. Най-добрият вариант, агенцията понякога казва, идвате на място. Да видим в момента в какво състояние сте. Стига, искаш да кажеш, аз ще взема билет, ще отида до Испания да ме видят. Там много ефтино ще ми излезе. И после, ако не ме харесат или ако кажат ми, даваме ти за един месец договор. Това си е бизнес като всеки бизнес. Човек влага, за да вземе. Хайде сега отново да повторя на нашите зрители, ако наистина някаква информация по-подробна ви интересува във връзка с артистичния живот, с цирковия вариетет, телефон е 640-366, но тук бихте могли да получите и телефона на Христо, ако разбира се преценим, че имате сериозни въпроси и ангажименти. Дали за атракционни програми, дали за чествания, дали за домашно парти, за сега той до Нова година е в България. Мен също може да ме търсите, аз съм близка приятелка с него. Как гарантираме за качеството на изпълнителя? Хайде просто да му дадем възможност в нашето хубаво пловдивско студио да се развихри, като в световен мащаб и да ни покаже едно от най-доброто, който той знае, че ще се хареса и на баба, и на дядо, и на дечица, и на хора песимисти и скептици. Христо, тази малка сцена, ако мога да я кажа, нашия подиум е твой. Ако имаш нужда от асистентка, аз съм тук. Благодаря. Само ставаш. Ще помолим, ако може да подготвят твоя диск, с който работиш, всичко да бъде съвсем наистина. Аз с неговото изпълнение искам да ви пожелая от сега коледно настроение, весели празници, дано в Пловдив всички лампи да светят, по-малко дупки да има, да отворят тези улици за дръствания и нова година, нов късмет. С Христо се надявам, всичко ще бъде по-красиво, по-лъчезарно, по-цветно. Повярваме ли на Христо, ще повярваме и на нашето бъдеще. И така, it's show time! Топ!
Невероятен си. Кристел? Айде още нещо, моля те. Дори ми дадоха няколко минути извънредно време, за да покажеш онзи номер, който е бил забранен на кораба. Невероятно е, благодаря за удоволствието. И сега ще го направим с запалени факли. Един момент да намерим запалка, защото ние тук сме се събрали непушачи. Да се надяваме, че Жоро Стоев няма да запали студиото. Признавам си, Христо, толкова години съм работила с вариететни артисти, ама винаги ми се случва някой нещо да поизтърве, да залитне. Ти като че ли си отраснал и си се родил с тези бухалки, обръчи. Казах, че вече 20 години така и ми е станало като втора природа. Надявам се, че някога на голяма сцена отново ще мога да ти се радвам, да ти ръкопляскам и то в Пловдив. А сега, нека преди да завършим, да покажеш прословутите факли. Само моля ти се наистина да не ни подпалиш, защото в това има известна доза риск. Някога, случвало ли ти се гаф да запалиш или да изтървеш нещо? Да запаля не, но понякога се изпуска. Понякога изпускам, това е напълно в реда на нещата, но обикновено артиста веднага трябва да направи така, че все едно нищо да не се е случило, да продължи и да го направи финала така, както трябва да бъде. Но за запалване не. Да се надявам, че още не съм направил пожар. Готови? Благодаря. Това беше Кристел. Христо, благодаря ти. Ето, можеш да дадеш факлите на Жоро, за да завършим нашето предаване с теб. В мое лице вече имаш не само приятел, абсолютен фен. Ако някога участвам някъде и ме попитат за много добър изпълнител, трябва да ти кажа, че винаги ще те телефонирам. Съжалявам, че като по-млада не съм те срещнала, защото с артисти човек като тебе, мисля, че дори мъжа ми би ме пуснал да пътувам за месеци напред. Какво ти желая? Защото дълги години и ти си била в чужбина, и аз съм бил, така че пътища винаги са ни били разделени, но можем да направим заедно и участие, и програми, и спектакли, дай Бог. И славата и успеха не са те развалили. Ако трябва нещо да пожелаеш на нашите зрители и на тези, които искат да поемат по твоя път, като за довиждане, какво би казал? Като за довиждане, да вярват в мечтите си, целите са постижими. Аз, между другото, съм вярващ човек и да вярват силно в Бога. Това е вече много важно. Не само за постигане на целите, но и за вътрешното щастие, което е най-важното, може би, за човек. Желая ти много успехи. Бъди все така лъчезарен, усмихнат и да само хубави неща да те очакват от сега нататък. Благодаря ти още веднъж и до нови срещи!